Здравейте, тичери! Аз съм Михаил Петров. Днес ще говорим за първите примамки за щука за начинаещи. Първите 10 примамки може да станат и малко повече от 10. Ако сте нов и за първи път попадате на канала ми, това е канал само за лова от улиците на София до Сейшелските острови. Не забравяйте да се абонирате. Наистина ще гледате невероятни неща тук в този канал, които няма просто друга да къде да видите, така че не забравяйте да се абонирате и натиснете камбанката. И тези, които са абонати от дълго време и не са се абонирали, може също да се абонират, за да не изпуснат игрите всеки месец, които са специално само за абонати. Дядоане, и днес ще ви покажем 10 примамки за щука, с които да започнете риболова за начинаещи щукари. Това е Рони. Първата примамка, с която е най-лесно да започнете всички, е клатушката. Трябва да имате една по-обемиста и една по-прибрана. Като е хубаво да ги имате в сребрист цвят и в златист цвят. Златистия е по-подходящ за през деня, сребристия за рано сутрин и вечер. То това са написани правила, естествено. Тя извършва колебаещо се движение, което имитира ранена рибка, докато с воблера, ако го водите само направо, рибката изглежда изключително здрава в очите на щуката и тя не го атакува. Просто минавате бързо пред нея и тя си казва, че не си струва да атакува самата плячка. Затова доста хора казват, мен воблерите не ми работят, с клатушка ги убивам. Убивате ги, защото клатушката работи вместо вас. А вие с воблер още не сте се научили как да работите, заради това с клатушката ги убиват. Не е, че воблерите не работят. Затова е хубаво да имате, да кажем 4 клатушки в различни размери. 4 клатушки в различни размери, от по-малки до по-големи. Следващото най-полезно нещо, което трябва да имате за щука, е въртящата блесна. Също като клатушката, и тя работи за вас. Не е необходимо да правите нищо по-различно, просто трябва да минете покрай хищника. Наистина уникална примамка за начинаещи, защото си работи перфектно и самичка, без да вие да правите никакви трикове, никакви пинизи. За въртящите блесни може да си кажеш също, може да си вземете, примерно хубаво е за щука от 3 до 5 и 6 номер, зависи какво ви позволява акцията на въдицата. Акцията на въдицата за щука може да бъде от 10-30 до 40-80, според зависи от примамките, които хвърляте, нали, нагоре или надолу. Но едно е силно, трябва да е фаст, бърз строй, за да може да прониже пъста, кокалестата паст на щуката. Строя, когато върха е супер твърд, като го натиснете така и самата въдица, целият строй не се огъва толкова лесно. Първо има твърда част, която помага при засечката, след това бланката сработва, за да мори рибата. Така, като номера казахме, като цветове пак същото, сребристо, златисто и може да използвате нещо по-ярко като цвят, Fire Tiger, който се е доказва зелено, жълто, оранжево. Дразни щуките брутално, този цвят се е доказал неведнъж. Така, взимате си, примерно, вие ще си изберете коя техника по-ви харесва с въртящата или с въртящата
с въртящата блесна или стъколна. Хубаво да имате поне 2-3 блесни, до тук станаха 6-7 примамки, в зависимост както си изберете вие колко да си вземете от тях. И да не забравяме силиконите, те са доста важни, без силиконите не можете. Силикона достига там, където другите примамки не могат да достигнат, именно те са по дъното. Някой път щуките са легнали долу на дъното, въобще не обръщат внимание на блесните и на клатушките и на блесните, вие дори не можете да достигнете до тях, защото ако е 3-4 метра, няма как да си свалите блесната. Дори да свалите клатушката, на голяма вероятност има да я закачите. Тук на помощ идват силиконите. Пак са цветовете, пак трябва да са естествени и трябва да има и ярки. На мен оранжевото доста добре ми работи за щуки, както и зеленото също. Силиконите за щука са от 9 до 15-16 см. А, на този още има водорасло от последния път, когато съм го мятал. И не забравяйте, за щука е хубаво да имате метален повод. Препоръчително е да имате метален повод. Аз много рядко го слагам, само като съм тръгнал за големи щуки и знам, че във водоема наистина има големи щуки. Иначе използвам фурокарбон. Фурокарбонът по никакъв начин не ви защитава от зъбите на щуката и го прегризва. 0,50-0,60 щука 2 кг просто не го усеща, като масло ще ви го среже. Идеята на фурокарбона е да е прозрачен и ако мятате в прозрачна вода, да увеличите кълванетата с риск да ви изядат примамките. Аз предпочитам да рискувам, за да хвана повече риби. Годишно ми преяждат по 2-3 щуки. Максимум. Просто късмет. Може да ви приедат и за една седмица 2-3 пъти. Хубаво е да си вземете и 2-3 силикона, защото силиконите се късат повече. И след силикона идва ред на воблерите. На мен това са ми любимите примамки за риболов на щука, защото с тях може да се експериментира. Използвам предимно suspending воблери. Suspending, какво ще рече, те имат неутрална плаваемост. Където ги оставите във водния слой, те там застиват. Примерно този гази до метър, метър и половина, като го оставите на метър и той застава така, след което дърпате 2-3 пъти рязко с върха, той прави това движение и след това паузирате и той застива. И на застиването щуката просто го отнася. Много ефикасна примамка за близък бой, не толкова близък, защото тези летят като цветове, пак също. Златисто, сребристо, хубаво е някакъв цвят, който да наподобява слънчева риба, слънчевка. Костурски цвят също доста добре работи. И пак Fire Tiger. Преценявате си колко воблера са ви необходими и може да започнете с 2-3, колкото да се учите. Воблера се води най-трудно от изброените примамки. Долу в линка ще сложа как се водят силиконите. Направил съм клип как се водят силиконите, скоро ще направя клип как се водят и воблерите. Воблерите като размер са от 7 до 16 см. Препоръчвам ви да започнете с по-малки, до около 10 см. Пак, ако решите да вземете по-малко воблери, 2-3 воблера, е хубаво да имате един, който гази супер плитко за 20-30 см за супер плитки места и други, с които газят по-дълбоко, с по-голяма лопата, за да може да покривате различните дълбочини. Общо взето това е за воблерите. И щукарския сет дойде малко повече от 10 примамки, но е хубаво да ги имате, за да започнете и да сте сигурни, че като отидете на водоема, имате почти всичко необходимо, нали, което е за старт. След това става мания и се почва с кутиите, цветовете и така нататък. Друга интересна примамка за щуки са слайдерите. Те се водят малко по-трудно, не е много подходяща примамка за начинаещи, но може да си вземете един, за да почнете да се учите и да го изучавате. Играта му е следната. Прави ето това движение, което водява щуките и с това се хващат едни от най-едрите щуки. Ползват го за ловене на трофей. Наистина уникални примамки. Това мисля, че е първоисточника на тези джъркове. Мисля, че това е първият джърк, само слайдер, може и да се бъркам. Поне това е първият джърк, който аз знам. Слайдърчето, този не знам, мисля, че е 7 см.
Аз ползвам малки джиркове, защото ловя с малко по-дребни примамки. Хората ползват джиркове, които са по 15-16 см и тежат по 150 грама, но за там си трябват специални джиркови пръчки. А тези влизат в употреба с обикновените, с другите примамки. Това са хендмейд примамки на български майстори, пак джиркчета, доста успешна примамка. Общо взето е това, приятели. Въпреки че тениските не са мои, много им се кефа, защото пича се е постарал, сложил ми е туч на ръкава и туч на гърба. Това е, приятели, надявам се штукарският риболов да ви допадне. Наистина е труден риболов, защото цял ден ходите за 1-2, но когато ви удариш тук адреналина, наистина е, запомнящ се, и после и да въртите капота, това ще ви топли дълго време, докато хванете следващите. Чао за сега! Накратко това са примамките за штукарски риболов. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да се абонирате, натиснете долу червения бутон, до него има една камбанка. Натиснете и нея, така със сигурност ще видите следващото ми видео. Чао за сега!